Хей, ти. Да, ти. С орловото око и стабилната ръка. Този, който иска да постигне повече. Говорещият с машини. Клавиатурният виртуоз. Неспирно учещият. Търсачът на тръпка. Този, който се стреми към върха. Каквото и да правиш, уменията ти ще бъдат по-значими, ако служат на по-значима кауза. А най-доброто, което можеш да направиш, е да го правиш за България. Дай на уменията си по-висша цел. Присъедини се към българската армия.